Când se cată o mangau, bă, o fiziuneam să... A, Arun, fac să nu o scrâși, Ivan. Arun, am pe sacăle, bă? Da. Măi, bă, Mike. Poți să-l și Ivan, ești de asta. Ne-ai mai ocupăm tu. Pati tăpi tăi mea, n-ai mă tie mangale, bă, te pati zmiuneam, ce ai de ce? Minulata godina prosto pretičio mi karo. Da, sve ki odrbeš. Ča mrtar da se mati podi. Kako da ti tato še se razmrhka? Kako? Če me tožna Europa? Kako go napravih to, viš go? Ne, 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 ne. Не, аз го спрах. Ле-ле-ле-ле-ле-ле, какво го направих това? Хубаво, аз ако ме нещо направих. Мобиле май не го е видел, бе. Айде, яш ми хуя, бе. Фека курвите. Ми прави вратаря, бе, брат, бе, какво става, бе, човек, това е... Браво! И направо ще издъхнем. Отвори го ткуи, чай го извада. Куя на пуска. Готово. Орлито! Йес! Айден чкуя! Айден чкуя! Айден чкуя, брат! Айден! Вече само чкуя ще ги отварям, братле. Трябва да взема едни мокри кърпички, бързи с кое натискам джойстика. Трябва да свикнеш. Отвикнал си. Да, отвикнал съм. Гледа сме се ме това отбор, че си... Мога ли се кръстиш? А, Арун Ван Бисъсъсъсъсъсъсъ Ака. Какво мислиш за това отбор, че къде ти го пратих? Дискорда. Чай да видим да купим некой десен бек с повече стамина. Стои, че той ти не мога тичат. Ползваш Кимих. Как ще го вържим? Ими, с немско? Са нема, не? Ма не особено, да, който вече не е там. Не, не, аз просто римувам. Студентки в университета. Скромна девойка, двойка. Ама са не по 18. Просто римувам, вика. Ти си по-умен, бе. Ей, така си ставаш алергичен към Торфей, по принцип. Сигурно ще вземем Хари Кейн, той е малумник. Това е най-грозният футболист в света след Магуайър. Хари Магуайър! Двамата са след първото място. Бати, много е неугледен човек, стига. Е, бати, рапона човек. Много е грозен. Как го да соли човек? Е, аз съм сега на втори кръг, сега цъка втори. Аз съм на трети кръг, бе, момче. В игра от ти говориш, оп! Всъщност съм на финал! Има възможност това да ни е първият драфт, който печели машини. На финал сме! Узме! Венци! Биваше. Тотнам ще бият. А, ако Тотнам бият, аз се режа пишката на стрим. Абе, бия ги. Два драфта загубих. Бия себе си. По главата. Е! Виж бе, гледай, гледай за кого става въпрос, мача. Гледам. Че е норвежец, май има двама норвежци. Те са късат направо, човек. Да, ето. Вратаря ги късат. Норвежци. Норвежци казах, парадоксе. Има двама норвежци. Норвежци. Аз норвежци. Норвежци, да. Норвежци. Точно те, правилно се чу. Нокаут. За KDB. 8-8 е добре. Чакай, че се стреснаха, брат. А двоен локаут е той, що не излезе? Мързеш ли го? А не той е лоу. Чакай, че се стреснаха, мисля, ще дай ти на Риан Рик.
Не, аз не мога. Не пищи за мене. Не пищи, просто се лигави човек. Като не му кажеш не и почва да реве и си бие главата. Лигло е. Ще трябва да го пратя от ясвата. Брат, аз буквално не знам какво правим. Некой да го кликне това, видяхте ли го? Спри ще еба путката майна курвенска. Яла! Запри мама ти де еба букук сте. Кой извратеняк го направи това? Дискард за тия, дискард! Нема да гледам повече никой женски футбол, викам. Това не е сериозно. Гледай ги, Лея, Лея та. Гледам как тича. Не мога да спрем човек, ти разбираш ли ме? Да ги е беби у 15 годишните букуци. Букуци ничего не беше чул за тебе, аз си еби майката ме. Скъпаняк. Давай. Кой за какво говори, то какво пише? Просто това те бавно развиваш ти фенове на Възраждане, 100%. Аре, вкарай бе! Много ме кефа тия дришли за цял ден ми гледат стримовете и кажат добре, добре, че беха 15 годишните, те знае някой. Аз си еби майката, бе. Анонимници. Доот такива, доот на стрима. Хе, кой е стримъра? Той какво прави цял ден стрима? Али си? Дискардвайте жените, пичове. Дискардвайте ги ти от тайки, моля ви се. Гледай как тича бе човек, не мога да ги спра, разбирате ли ме? Колко са бързи тези букуци бе! Не мога да ги спра бе, разбирате ли ме бе пичове? Ей, направо се изнервям! Търчат! Противозаконно, това е тероризъм брато. Да свържеш женския и мъжкия футбол. Да си играят там, те ги бият 16 годишни момчета тех. Да си играят там, да си мислят, че играят футбол. Но не искам да ги виждам пред очите ми в мъжкия футбол. Деба и феминистките, деба ненормални. Къде го направиха това? Американските пропаганди тъпи. Уна от Барса директно продавам. Че ми развива теории, молим се за инвестиции в FIFA-та. Как не би пил пак нао нищо, не мога да го търпим. Да ми обяснява как си бил купил, как наредил всичките жени, защото е абюзър, да бие, да ги бие всичките, не. Интересно ми е дали ползва. 100% той абюзър, той ако не ползва жени, няма да бъде той. Мисля, че има една, две жени. Има ли? Минимум. Че и ще бъде. Айде в сафането си мен, за уя. Айде корвети ни. Мама ви деба, айде фането си мен. Това карамализиран лук ли? Какво? Абе, нищо не мога да видя, дай пак. Абе, Филис. Писти, Филис, бе. Абе, ти какво ти стана, бе? А ти какво на Филите да кажеш лук, бе, брат? Ти само си скача върху тъха, не гледай, ти са на мачка. На мачка? Как на мачка, не? Мачка, айде, бе, чак. Това са тиквички, бе. Ето, бе, брат. Пържи ни, Филис. Лайк, само сините, само сините, с Лески е шампион. Але, само сините, само сините, само сините, Лески е шампион. Але, само око е, само...